Легенда, имало едно старо дърво край пътя. Огромно, изсъхнало, склони като изкривени ръце. Никой не помнел от кога е там, но хората от близките села знаели едно, не бива да стоиш под него след залез. Не защото падат клони, а защото понякога нещо стои горе. Един мъж закъснял по пътя и бил принуден да мине покрай дървото през нощта. Луната едва осветявала пътеката, а вятърът почти липсвал. Когато стигнал близо, чул леко скърцане. Помислил, че клоните се движат. Но дървото било неподвижно. Звукът продължил, бавен, ритмичен, сякаш нещо тежко леко се люлее. Мъжът вдигнал поглед. Нищо, само тъмни клони. Продължил напред, но усещането, че нещо го наблюдава, не изчезнало. След няколко крачки чул същото скърцане отново. Този път поблизо. Спрял. И тогава забелязал нещо странно на земята. Сянката на дървото не стояла неподвижно. Люлела се. Бавно. Сякаш нещо виси отгоре и се движи. Но когато вдигнал глава, нямало нищо. Мъжът ускорил крачка. Скърцането започнало да го следва. Несилно, небързо, просто винаги зад него. Когато стигнал дома си, вече не го чувал. Помислил, че всичко свършило. Но същата нощ се събудил от познат звук. Бавно скърцане. Точно отвън, а пред прозореца му се движела сянка, която леко се люлеела.